И здравейте, пичове, аз съм Кико. Днес ще играем Minecraft Pocket Edition My World SMP, епизод 2. Започваме днеска, не знам какво ще стоим в нашия World на Creative, но ще видим, само да почна. Ще довърша нашия покрив. Аз го бях почнал до някъде, мисля. Ще го довърша и ще почна да строя нещо друго, тъй като да мога да ми се разви този свят и да продължа да играя, да мога да се развивам. Ще обичам така да се развивам на креатив някакви хубави работи. Така да ми заради. Това заради. До тук бяхме стигнали, аз бях направил тази къща. Ето виждате, малко странно изглежда покрива, защото може би си мислите какво е това. Това е бикън, да може нещо като светлина, ако се загубя, да се намеря. Така че това е покрива, на че аз съм го завършил. Това както виждате къщата, както виждате как изглежда отстрани. Горе-долу бива, за мен ми харесва. Добре. Тук вътре ето как изглежда, тук така, телевизор, работи. Не е кой знае много, но пак бива. В този епизод ще строим нещо друго. Примерно ето тук може да построиме да построим чатка, ли редстone работи. Добре. Какво ще строим днеска? Хора, мисля да построя едно иглу в зимата. То не че ще дойде зимата, ама може и да дойде. Не се знаеш тук това хора. Никога не знаеш, примерно такъв хора да създаваш на рандо, строиш, изнъж влизаш в света и изнъж почва да вали сняг и дъжд. Но сняг и дъжд. И после, заради къде да се топлиш, мога да си направя едно иглу. Та обаче ми трябват материали, сега не знам точно колко материал ще ми трябва, но мисля да използвам примерно може да използвам ето това. Една врата. Опа, яката. Направим на малко иглу, все пак да може да има къде да ходим са топлим, защото тъй като в нашата къща няма такова затопляне. Чай сега да влезем в леглото. Преди да почна това това искам си правя да си махна този бикън и да го запълня там с тъмно дърво и да го довърша. Трябва сега малко бавно, защото мога да щупа и някои работи. Тъй като много бързо се чупи, може да щупиш някои работи по-надалече деца. Не чак толкова далече, колкото се представяте, ама все пак да чупа да може. Трябва да вземем пак от това, че се чупи малко там отдолу. Опа! Първо да махнем това е тук. Почваме да чупим. Бавно, но славно, както знаете.
Така. Ако чувате шум, смуча лукче, да не ми притеснява. Още дупки съм правил. Опа! Как го учих. И мисля да си довърша покрива, защото като гледам, тъй като не е много трудно да продължа там напред. Почна да... Да, тук формата след по-напред, като гледам, не е много трудно. Да, мога да си я довърша. Се опитам да довърша. Само тук малко малко съмнява дали ще успя да го направя както трябва. Но все пак просто се пробвам да видя. Ще направя ли нещо както трябва или няма. Така, махнахме го сега. Това... Така да го направим, да може да почнем с третия ред или четвърти там, по който порете. Така. Така. И през това време, като правя къщата, ще си помисля какво да строя. Да. След това мога го краса, някаква с гърдинка отзад. Пейка, нещо такова да го направя. Да, уютно. За мен. Така да се каже. Сега да вземем пак от тия работи. Ето това мисля беше друга. Да, това беше. Така. Да започнем да го правим. Така. Тук съм изпуснал. Там. Чакайте малко. Ще спра за малко клипа на пауза и след малко се върна. Тук съм хора. Малко имах работа. Трябваше да си сложа да забравям, че използвам, може да си сложа кака, така да ми е по-удобно. Така. Тук как ще стане? Ето така ще стане. Да, тук няма как. Малко така ще излезе, ама... Пак излезе по-криво, като го видите. Така, да продължаваме да правим. Колко е часа, добре? Почти 2 часа. 2 без нещо. Така. Аз сега не съм играл Майнкрафт и реших да направя едно клипче. Тъй като ми се преигра Майнкрафт и реших малко да взема да строя. Да се развия уорлда, с който почнах. Бях почнал. Така, и сега стана само тук половината. Да. Така, да почнем.
Така. Ще сме направили покрива, още малко не става. И ще го направим покрива. И най-сетне ще приключим по въпроса за къщата. Защото няма да имаме след това нищо планирам. Малко странно изглежда покрива. Измислих нова дума. Но нищо. Това е така трябва да е. Добре, продължаваме още един ред. Това взе да става по-малко и все по-малко. Оп. Така. Така. Все пак бързо става това нарезането на блокчета, както виждате. Аз съм свикнал. Така. С това пак да ги свържим. Така. Ето вижте сега как стана. Особено пък покрива на къщата стана най-голям и най-як. Особено на страни е тук някакво му яко стана. Опа. Да. Опа. И почти го направихме покрива. Ох, стига бе. Ох, съм спряла да личам. Трябва вчера да спа, че като гледам зер става тъмно. На мен това не ми харесва, защото не мога да строя както трябва. Добре. Спим. Там. Опа, пак сложих някъде блокче. Опа. Сега е тук да го наредим. И сме завършили почти. Къщата вече ни става много малко, както виждате. Опа! Това тук ще трябва да сложа. Опа! Иначе вижте ми скина. Не е нов, но все пак як виждате,
някакъв Herobrine отзад с някакъв череп, но як. Мен Макев, аз с него си оставам, защото е някакъв много як. Има кеф, има радо нещо такова. Добре, и остана последния ред, който сега ще направим. Така. Така. И най-сетне сме хора да сме готови с кашата. Вече може да почнем да правим нашето игло. Само да си взема още някои материали за иглото. Друго ще ни трябва ли? Не. Чак малко си. Това. Сега, ето тук ще ни бъдем иглото. Опа. Кошка работа. Така, почти е готово, просто ще сложим малко детайли на иглото. Направим едно покривче. Ето тук така. Не. Упс. Опа. Трябва само още един блок нагоре. Сега ето така. Така. Добре, сега да направим отдолу пода от айде това. Сега къде да го сложа? Ето тук, това ли е средата?
Да, така. Направим сега пода. Така, сега да вземем едно такова. Така. Запалка, аха. What the fuck? What the fuck? Аз не знаех, че така изглежда пода. Това. Изглежда огън. Аз мисля, че нормално си изглежда. Не са се сменили явно. Сложим едни каменни. Така и когато примерно сега завали примерно дъжд и сняг. Опа. И тогава ще го запаля, за сега не. Не, всъщност не. Пак ще го оставя запалено, само че по-бързо напред това. Защото мога да вземе да вали и това да го намокри. Опа. Така, това е готово. Само да сложим една табелка. Една табелка. Ще пише Welcome to Короче, да спим. Така. И ще го отнеса. И ще приключим с клипа, че стана дълъг.
взема... То ще има ли от това? Ага, ето го бона, аз чета къде. Така, тук малко да го украсим. Ето тук да направим нещо като пейка. Ето тук да направим някакви пейки. Така. Някак си... Опа. Отзад какво ще има? Пак от същия блок. Така, така. Нещо такова ще има тук нещо като пейка. Еми, да, може би нещо такова. И да построиме още, имаме време, да построим тук един фонтан. Ни трябва това. Блок. Ето го. И вода. Построим много хубаво фонтанче. Тук като гледаме перфектното място, трябва да определим средата. Ако средата е тук. Чай сега си означа къде ми е средата. Опа! Сега да си взема един стон. Това няма значение. Стига бе, стига съм чупил. Нещо такова. После така... Опа! После ги свързваме. Да, ето. Бърза и лесна стана фонтана. Формата на фонтана по-точно, не ще формата. Тук сега ще вземем един стоунбрик. Ще направим отдолу под стоунбрик. Опа, полека бе. Така. Ето това е средата, ще означава така, но... Пускаме на вода.
Стига съм чупил, бе. Тук ще пусна водата. Проблем. Средата не трябва да е тук, а ето тук. Интересно. Как ли ще го правя сега това? Да, сетих се как ще го правя сега. Хора, за малко ще спър клипа, защото трябва да пусна на хакнато приложение MSP Master, дето трябва да спра Майнкрафт и да го пусна от него, за да мога оттам да взема нужното нещо за да го правя. То за малко ще спра клипа на пауза и ще се върне след малко. И тук съм, хора. Чакайте, че сега се върна, ходих до едно място. Така, ето, сега ще реши проблема лесно. От това приложение. Ето е тук. Итем. Сега ще го намеря. Така. Ето това вода. Това ще... Ето това ще стане. Сега ще ви видите. Сега ще ви покажа. Не, чакайте, не е това. Това е другото по-точно. Ето това. Аз трябва да стана на survival. Чакайте сега. Survival и да си вземам пак от този айтем. Така. Така, ето сега ще видите как стане. Само ще ми трябва малко плай. Така. Така. Чакайте сега да стана на Creative. Да, ето виждате, фонтана се получи, хора. Това нашия... Опа. Това
това ще е нашия фонтан. Сега само малко да го украсим и ще приключваме с епизода. Ще стане прекалено дълъг. И затова. Не чакай, имах време, чакай още да продължа. Колко часа добре? Така. И да, в този епизод поне направихме две работи. То да, това беше от мен, аз бях Кико, надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да лайкнете клипа, да се абонирате и да коментирате клипа, така помагате на мен и на канала ми. И да, това беше от мен, надявам се клипа да ви е харесал и до скоро. Чао!